Палим, палим, виждам във двойно. Палим, болярската схема, братчет. Централно, Криско Бейс, Мария Елиева, бейби, минимум максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино. Дрехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, допето ти сочно. Ставам кът животно, един път като почна. Може би нарочно, тя ма грези мощно. Аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя подопара денонощно. Пуши от Ямайка, псува ги на майка. Кара най-лъскавата скъпа таратайка. Всяка нощ троши пари събрани на мозайка. После ми звъни, че съжалява и савайка. Тялото им мазно, пипа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нашкво, знаеш ли някакво място? Някъде къде ще правим секс много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Палим, покажи на тия хора. Палим, и после паля към слънчака. Много истории ма чакат. Палим от качака. Тя ми вика ти си баси маняка. Ей, карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар, пази се от катинар. Карам бавно товар, Пабло Ескобар. Дигам всеки бар. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш, колко се раздаваш. Как се мяташ, как го движиш, как го бараш, колко се раздаваш. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да събориме градът. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Отивам някъде, където няма роли, филми, телефони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. Тук е много дясно, търсим друго място. Трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града, става страшно. Дясно, търсим друго място. Трябва ти е ясно, искам те ужасно. Този мъден час, нищо друго не е важно. Ние сме на път да събориме града. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как се бараш. Покажи на тия хора как се мяташ, как го движиш, как го бараш.